Домакините доминираха през целия матч. Още до почивката резултатът бе 4-0 след две попадения на Димитър Вакавлиев и по един гол на Атанас Апостолов и Кристиан Петров. Гостите от Елхово останаха с човек по-малко още в 28-та минута. С този успех Розова долина събра в актива си 34 точки и заема трето място във временното класиране. Първи и втори са Загорец и Марица Пловдив съответно с 37 и 36 точки. Добър матч за нас. Настроение имаше първите 20-30 минути от първото полувреме. Вкарахме си положенията. След това малко имаше отпускане. Терена трябва да отбележим, че не беше в най-добро състояние. Може би на моменти затова и пропуснахме положение. Добър матч за нашия отбор. Първото време показахме, че сме доста по-класният отбор от съперника. Червения картон до някаква степен ни пообърка, защото бяхме подготвени за здрава битка. Отбелязахме 4 гола само през първото полувреме и показахме, че наистина сме доста стойностен отбор. В следващия последен кръг от тесения дял на първенството Розова долина гостува на Миньо Раднево в събота от 14 часа и 30 минути.